Ще играеме музикален стол. Пускаме музика, когато музиката спре, ще трябва да сядате върху тези Мистер Стикс стикерчета. Пускаме музиката, айде! Добре. Да видим кой ще седне, защото един няма да успее да седне, понеже местата са 3. Да, тук имаме някакви танци, музиката спря, добре. Ето, Славка, братленце ти отпадна. Нищо. Тук има и тактика. Музиката спря! Охо! Това беше тактика. Изиграхте, няма какво да направя. По правилата беше. Добре, отиваме към финала. Кой ще спечели? Нашата награда от Мистер Стикс. Да видим. Добре, спря, ето го! Добре! Ето го и нашия победител. Как се казваш? Деница. Просто ги изкърти. 2 пъти над пейката минаваш, не му даде шанс никакъв. Сега имаш подарък от нас, заповядай да си хапваш. Уби ги, заслужено е.